Вчера намерих едно яке, има загубено яке на конференцията. Чакай да го влезе. Днеска го донесох, на мен беше студено, аз го обляках и си го Кой от студиограф? В такъв случай? и реших да го върна все пак, въпреки всичко. Те са хубави. Вера? Там дали стола по някой си Тя. Добре. Мъжко е И видиш. сам войната воен. А къде го намериш? Вътре в залата? Ще един стол. Ми да. Трябва има секция Lost and Found. Да, забравям яке. Челиджи сте ми някой намери, ама те май. Въобще не е майтап, да? Не знам. Ще си някой. Доброто. Ти какво праща? Добре, добре. Преглеждам зъби. Някакъв едно такова, нали? Свърши част тогава. В никакъв случай. Не. Чакай да видим какво се случва вътре. Прекрасното обучение. Фокусирано ли е?